Микрофон някакъв подкаст. Искам отново да благодарим на Дидо. Вашия момент. Ето, това е вашия момент. Но, и на Виктор. Виктор, благодаря за видеото. Значи, който има нужда от снимане на видео и разни такива неща, сега ще дам микрофона ми, защото почвам да говоря глупости. Много бъдно. Защо го няма микрофон? Сега, последния номер е вече на ход. Последното шоу. Това е представителният екип на Маламбо, Маламбо Dance Team, от съвсем новички хорица. Няма да си изкриви душата, че тук тези старичките много ми липсват. И с тях имахме много красиви моменти. Всички бивши маламбовци от отбора. Всъщност не мога да ги нарека бивши, просто не са активно действащи в момента. Активно действат по други въпроси. Благодаря им за всички красиви моменти, но ние си имаме такива и с новото екипче. Те са млади, особено ние с Марто. Много амбициозни, много силни, много красиви. Това са нашите аватарчета. Чакайте малко! Това са нашите аватарчета. И ще да казвам нещо, обаче ще го забравих. Че дават много интересни въпроси, те знаят за какво става въпрос. Аплодисменти за Маламбо Dance Team! Oh no! I don't know how to do my thing. I don't know how to do my thing.
конете на Дан Себастьян. Това беше последното ми парче. За вас не. Първо имам благодарствена реч. Написала съм си 15 неща, за които да благодаря, но се срещам и за още много такива. Искам да благодаря на всички, че сте тук на нашия празник. Благодаря на Влекан за домакинството. Благодаря на Дино. Станам 4. Студио вашия момент за хубавите снимки, които ни прави винаги. Благодаря на видео за снимането на Виктор Христов. Благодаря много, като съм за него. Искам да благодаря на всички, които се съобразиха с нашето желание и не пушиха тук, защото когато танцуваме е хубаво да не се пуши. Много благодаря за това. Благодаря. Явно имам нужда от подсказка. Съответно, благодаря на всички артисти, които участваха в тази шоу програма. Благодаря на скъпата публика. Аз съм вие. Искам да благодаря също така на Sweet Parmy. Тук е Ирина. Бях подготвил подаръче за нея. Бяхме и подготвили подаръче за нея. Също така искам да благодаря на един човек, който е с нас от 12 години. Неотлъчно в школата. Това е Пламен. Къде е той? Ето едно подаръче. Подаръчето ми дай. Затър... Това е Пламен, 12 годишния маламбовец. Той ни подари на 12 годишна и каза, имаме съвсем маличко подарък за те. Заповядай, Пламка. Със здраве да се ползваш. Искам да благодаря на диджеите, че прекрасно се справиха. Искам да благодаря на моя скъп съпруг за всичко това. Главата да благодарим на мама, че не гледа сена, тук за да мога да си прави парк. На всички вас, скъпи маламбовчета, честит ви празник, благодарим ви, че сте с нас. Искам да благодаря също така, не знам дали са тук, на дизайнера на нашите костюми, тези на Габи и на Миро и на Елвиса. Това е Цвети, която има име заедно с Здравко и това са нашите приятели, които ни помагат и за организацията на фестивала. Имам още много благодаря за целия си живот и за всичко, което ми се случва. А сега искам да внесем торбата. А пък аз благодаря за носачите на понтата. Тихия музика, Пепи Бъгли. Готови? Ей!